Така, здравейте, както видите, направих един квадрат и днес ще правим малко по-точно да правим един клип, който ще покажа как можем да си нарисуваме скин. И дизайнът ни ще бъде така и тук. И така, и тук някой е тук. Тук като голямо око е малко око. Нещо като очила, като изред нещо. И тук ще направим само така. Тук на тъй и тъй. И да кажем почти скина е готов. Аз не се ставя толкова много. Защо? Защото то просто няма никакъв смисъл първи епизод да се товаря толкова с хубави скина. Аз просто това е как да се направи. Това е някаква поредица как да се направи. Или не знам. Ще такова. Ще правя най-различни работи, като скинове. Ще снимам най-различни още работи. Различни игри още. Да е така. И сега да видим. Ще дадем един цвет. Ще дадем тук розовия. И така. И даваме окей. Извинете за мишката, но и така. Пучки. И така. И тук сега ще направя един език. Ей тъй. И така. И така. И добре. И сега поставям сейф. И тук, както гледате, това са скин, които съм ги направил. Тук пише сейф 093 и даваме сейф. Като гледате, вече е запаметено. И добре хора, това беше от мене. Довиждане.